Дай ми рети по-напред всички! Марти! По-напред ми рети всички! Излез напред всички! Обратно! Стига, бе, ей! Ох, леко. Оле, Галине! А ти да го пусти! Аре, дайте ми точата! Аре! Айде! Сега ще глуши! Прави стена, бе, ей! Слави, Габер, внимавай! Отивай стена, Габер! Още един, Бахов, отивай! Бахов, на стена! А, Саша! Дай там и аз човек, бе! Слушай бързо, бе! Забери стената! Ай, Слави! Е, Калине! Ти го пустил, че? И ми гледа долу! Напред! Гледа просто там! Тук има се бази, битко! По-бързно! Да. Максим към човек! Няма индивидуална награда. Тихо, айде да гледам мач. Не видях и аз. Кво стана? Кво стана, бе? Аме, кво стана? Кво? Кво стана, бе? Кво удари с ръка? Повдигна му се и... Слави, хващаш! Чуваш се! Ей, браво! Ето рикошето стана усърно, няма ни все. Да, рикоше, защото към него отиде. Добре, сам играе, бутай гол. Е, Коко. И ти днеска се загуби. И ти ма предаде. Няма такова отвратително отборче мене. Отвори, Тедо! Тренай, момче! Поемай, тренай, бързо! Тренай, загрявам! Това е тази пунка! Ари, първа, Мира! Браво, Галине! Е, пух! Е, пух! Позволяй се, Галин, шофея вътре, момче! Ти ми гледа топката! Подай, бе! Подай, ти се борец тази топка, бе! Първа! Леко! Добре! Подавай! Подавай! Сам си, живи се. Добре. Подавай камба. Добре. Едно, идва напред. Аре, Габер, няма напред. Гей, Габер, бе. Габер, гей. Браво, поемай напред. Напред те. Добре, Саша. Сам е отчия. Саша е писала. Добре. Оп, ей. Мерицко да забогате нашето 650 стинки. Аре, бе, камба, бе. Чайче, какво снимам, не искам? Давай!
Давай! Дедо, отвори, бе! Не влиза вътре, момче! Мале! Баси влизането! Дали не е тук на ръката? Малум! Тото дей само рекорд, че ще ме направи с бележка. Не, чупи го е. Няма. Няма да са ритати викат тях. Дай напред, бе! Върни се, не ходи! Стига, казах. Там. Дай напред. Това е назад и встрани. Посоките ли ги знаем? Дай, Цедо! Завършвай! И пак! Засада! Добре, Коко! Отъпи малко назад, Недо! Саша! Там! Завършвай! Завършвай! Завърши се, бе! Кой? Чакай! Ма той не свири съдията! А? Има ли? Не. Това ръцете си държиш и не се стори. Има ли кръв? Не. Това учество се е много, много по-добре. Много, да. То, не, не, но... Това да му ходим. Дай топ, ваше. Леко тук. Леко съм. Браво! Стави! Стави! Ти е почна. Ей, ще влина вътре, не знам какво се отправя. Кажи какво? Няма се праща, отрепам. Ама бързо, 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 като излезе, да го смениш! Браво, бе, Коко! Браво! Сега, накал ли другия не мога? Взе си пола пред всички! Марти, взе си пола пред всички! Лошо. Здесь напред! Репок!
Потече камен, камен. Потече бърз бой. Да, не го баклоп. Не, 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 няма, няма, няма. Аз съм напомнира още сега малко си чуи с него. Закарай, братове, братове, закарайте го. Братове, братво, браво. Бра. Супер, само да мини. Ух. Добре ли си бе, Бахлов? Алекс, в лицето май. Направо забележка на това по краката, само ги ритъм по очилата. Направо забележка това с очилата, само по краката ги ритъм без никакъв смисъл за топката. Няма тебе. За кой номер говориш? С очилата, крича. Трети пеев, това въобще без никаква идея за топката. Дани, внимателно играй, Дани! Слез напред всички, дай иди си в зоната! И чакай ги малко, е! Бахлов, леко, ей, Бахлов! Боби, боби, боби! Бахлов, леко! Играй, няма да излезе! Бахи, слез напред още! Ей, сега. Айди да я свирика. Топката гледай! Машини! Уиш, айди! Ай, бай, не плиза и не плиза! Браво! Камба! Серги! Серги! Излез по-напред всички! Марти, излез по-напред! Имаш вратар! Вратар! По-напред, излезте! Каба! Без да викам, на къде се обърнат, ако е свободен играй с вратар, само го погледни! Езо! Тони, готов! Браво! И два. Чакай. Ей. Браво, бегелни. Да. Леко.
Marko! Греться тата угора! Илья, молкни. Молчи!